Аз съм Николай Богданов и днес ще правя базик с хората от Ямбол и оставих тия 20 лева тук на земята и който ги вземе ще каже на ценачи, обаче ще видим колко от хората ще искат да ги дигнат и да ги вземат. Така да приближим камерата. Виждате са 20 лева ей там. Те. Малко по-назад тръгна. Да видим. Да, спря точно парите. Да видим този човек. Даже ги настъпа, настъпа ги. Да видим тия. Сега, извинете. Да. Правим видео и за това. Не. Да го изтриш? Добре. Така, оставам ги така. Така, ето ги така паричи пак. Да ми кой ще ги вземеш. Ако искате още такива клипчета да направя, се абонирайте и се харесайте клипа. Ако искате още такива клипчета, харесайте това видео и се абонирайте. Вижда, че става забавно. Да, стане забавно. Нищо не взеха. Тия пари нищо ли са? Сега ще ми тежни. Тежни се хваща на бас, че ги вземат. Ей там 20 лева. Да видим. То с мъж. Даже ги настъпа. Въй! Толкова ли са богачи, бе? Кажи, хората са много богати, не искат пари. Тия хора са много богати, не искат никакви пари. Ще изчакаме още един човек и спираме с клипа. Абонирайте се за главния ми канал и за втория, който е Николай БГ. Бе, моля се, изтри. Добре. Да видим тези хора. Даже не ги погледнаха. Спираме, харесайте клипа и ако искате още според за да продължим. Незабавно харесайте се, абонирайте за канала на Николай. Ако ви е харесал този клип, дайте палец нагоре и натиснете абонирайте. Ако искате да продължите тази поредица, се абонирайте и дайте палец нагоре и ще има още. Това е всичко от мен. Чао!